Версия, която много сериозно се обсъжда и озвучава на Запад, че Русия ще бъде не само придатък, но и използвана. Защото знаем, че в момента Русия и за Индия, и за Китай, и за Иран е газ и нефт на занижени цени. А от това всички страни достатъчно добре печелят. Индия, например, преработва и изнася за Европа или директно изнася. И печели само от началото на годината до сега 20 милиарда долара с този реекспорт на руски енергопродукти. Това дава основания западните анализатори да твърдят, че Русия едва ли не става васална държава на тези мощни икономики. Но това е част от стратегията за разделяне на съюза Москва-Пекин, а в известна степен и сделки. Това са думи на Зорница Илиева, публикувани в сайта SafeNews.bg. Линк за цялата статия ще ви оставя, както винаги, в коментарите и описанието под видеото. Преди няколко дни пуснах анкета за това кой анализатор най-много желаете да ви представя и голяма част от вас, мнозинството от вас, се спряха на Зорница Илиева. И именно заради това сега съм подготвил част от нейни коментари по отношение на Русия, Китай, БРИКС, САЩ, Европа. Знаете, темата винаги е обширна, щом говорим за геополитика. Сега в този първи цитат тя казва нещо много интересно, а именно, че Запада винаги намира риторика, която по някакъв начин да разклати тези от другата страна. Сега риториката, върху която се спират западните медии, е, че Русия ще бъде използвана и едва ли не контролирана по един или друг начин от държави като Индия, Китай и Иран. Сами разбирате, че това е риторика, която би вървяла на така едно много повърхностно ниво, т.е. без да се вниква в нещата. Да не говорим, че ако трябва да бъдем честни, дори не е нужно да се вниква кой знае колко. Когато видите насреща една страна такъв ядрен потенциал, на практика ние в света имаме две страни с огромен и, да кажем, невероятно голям ядрен потенциал, и пред вас една от тези страни, вие разбирате, че тази страна не може да бъде контролирана отвън. Разбира се, геополитиката и политиката като цяло, тук винаги говорим за игра на зависимости и винаги се стига до там, че никой не си е самодостатъчен в пълния смисъл на думата. Но тук това, което правят западните медии, тъй като виждат, че те чрез свои действия не могат да разклатят Русия отвън, се опитват, разбира се, да го направят по второто направление или да се надяват на някаква вътрешна революция в самата Русия и така да се стигне до края на Руската федерация. А сега, в интерес на истината, тази риторика издава и нещо друго, а именно, че тук има едни други, които се възползват от това, което Русия предоставя. Преди, знаете, западната икономика, преди войната в Украина, тя се бе облегнала изцяло на руските ресурси, на руския газ. Сами разбирахме и виждахме какво е значението на Северен поток, а още повече се разбра и се видя, след като той бе взривен. Виждаме това нещо как се отрази на германската икономика. Тази риторика, която се използва, тук се усеща една, да кажем, лека завист. Една лека завист, защото сега не европейските икономики ще използват евтините руски ресурси, от това ще се възползват Китай, Индия, Иран. Големият успех на западноевропейската икономика в последните няколко десетилетия, няма какво да се лъжим, се дължеше на евтини руски ресурси. Тези евтини руски ресурси, също както в момента Индия прави да препродава, същото правеше и Франция, същото правеше и Германия. На сега обаче, предвид обстановката, изострените отношения между Съединените щати и Русия, това нещо секна. И именно в това е парадокса, че от една страна Русия е дълбоко осъждана от Запада заради това, което се случи в Украина, тя е нападана, хвърлено е какво ли не върху нея, упрекване по всякакви начини, но от друга страна витае разбирането за изпуснатите евтини руски ресурси. Това е парадоксалното в целия случай тук. Как продължава Зорница Илиева? Целта на западните сили е да разбиват тези съюзи. Ако се налага, те ще продадат морковче и на Москва, ще предлагат и преговори, и съответни отстъпки, само и само да развалят този троен или двоен между Москва и Пекин съюз. И въпреки създаването на многополюсен свят, САЩ водят първенството и трудно биха се справили с този общ фронт с Москва, Пекин плюс Делхи, да не говорим за Иран. В Иран сега е много сложна ситуацията, особено след убийството на лидера на Хамас. Има разтърсване на близкоизточния регион.
трябва много внимателно и събитията в Близкия изток да се наблюдават. Защото това също е искра за възпоменяване на по-голям конфликт. Тук Зорница Илиева продължава същата риторика, а именно за целта на Запада да разбие съюза Китай-Русия. Сами разбирате, че това е особено голям проблем на Съединените щати, тъй като Съединените щати, знаете, поединично те биха могли да се справят или да притиснат всяка държава по света. Но когато говорим за един такъв съюз между Русия и Китай, тогава нещата изглеждат неконтролируеми по един или друг начин. Тук някои от вас ще кажат, че Съединените щати имат Европейския съюз с тях, само че вие сами разбирате, че европейската икономика не може да се съпоставя с китайската. В този ред на мисли, ако говорим конкретно за икономика, руският съюзник в случая е много по-силен от този на Съединените щати. Ако говорим за военен потенциал, отново обръщаме се веднага към другия съюз, НАТО, и някои от вас отново ще кажат, ето тук Съединените щати разполагат със съюзник в лицето на Турция. Турската армия е веднага след тази на Съединените щати в НАТО по численост. Само че тук изкача един друг въпрос, коя е третата ядрена сила в света след Русия и САЩ? Ами това е Китай. Така че в това отношение, така са поставени нещата, Съединените щати просто ще изостават все повече и повече, ако са оставени по този начин нещата да се развиват и в бъдеще. Защото от една страна имате китайската икономика, която няма индикации да забавя темпото кой знае колко, камо ли пък да се връща назад. От другата страна имате Русия, която увеличава арсенала на ядрените си ракети. Съединените щати как биха могли да разчитат на Европа в случая? Франция има около 200 ядрени ракети, Великобритания около 300. Сами разбирате, че тези бройки просто са крайно недостатъчни, изглеждат много, наистина много в пъти, крайна сметка, в пъти по-малко от тези на Русия. Да не говорим, че Китай ще увеличава също своя ядрен потенциал. И нещата за щатите ще изглеждат от тяхна гледна точка все по-неизгодни и по-неизгодни. И тук, разбира се, вече се намесват и други играчи, като Иран и Индия, които са в БРИКС, които правят ситуацията за Съединените щати още по-сложна, но до тук ще спра и след малко. Ще продължа относно БРИКС, тъй като искам да ви прочета и следващия цитат на Зорница Илиева. Русия, Индия и Китай са страни от БРИКС, а БРИКС е конкуренция не само на G7, G20 и всички западни съюзи, но те изграждат и общи военни сили. Това не се анализира у нас, но то е до известна степен противодействие на силите на НАТО, които вече излязоха извън САЩ и Европа и създават свои съюзи в Тихоокеанския регион. Това е против интересите най-малко на Китай, така че ще има отговор. Всяко действие на една от страните винаги има противодействие от другите. Именно тук тя вече намесва и БРИКС, за който преди малко загаднах. Поначало БРИКС бе обявен за икономически съюз, той продължава да е такъв, но виждате, когато нещата започнат да стават по-сериозни на геополитическата сцена, когато икономиката започне да бъде притискана по някакъв начин, тогава нещата се военизират. Какво има предвид? Вижте Европейския съюз. Европейския съюз работеше изцяло като икономически съюз до войната в Украина. Сега обаче Европейския съюз има, можем да кажем, пряко отношение по това, което се случва там. Същото би се случило и с БРИКС. Да не говорим, че БРИКС е сам по себе си, той не се е рамкирал до такава степен, че тук говорим само единствено за икономика. БРИКС търси по-скоро един по-широк спектър на действия в самия съюз, така че това няма да е някаква изненада. Още повече, че Китай, който икономически движи БРИКС, има вероятност да бъде застрашен. По кои направления може Китай да бъде застрашен? Сега, от една страна имате Южна Корея и Япония, които са проксита на Съединените щати, от друга страна имате държави като Индонезия и Филипините. По отношение на Индонезия, вие знаете, че за нея се говори за евентуалното и влизане в БРИКС, за отношенията и с Китай, които не можем да окачествим като лоши, но същевременно там има и една друга линия, която е по-различна и която е проамериканска. Така че конкретно в Индонезия нещата са, бих казал, по-скоро на кантар. По отношение на Филипините самите те са били американска колония в исторически план. Сега поддържат много добри отношения с Америка, с Съединените щати. Има
силни военни бази в Филипините американски, така че там нещата по-скоро биха се нажежавали все повече и повече, отколкото да се търси някакъв по-благоприятен за хората вариант. Същото важи и по отношение на Куба, разбира се, но с обърнат знак. Така че тези неща, тези обстоятелства биха притеснявали Китай. Тоест, американските проксита, три, които ви изброих, плюс недостатъчно твърдата позиция на Индонезия по отношение на БРИКС. Сега ще ви прочета и последния цитат, който съм извадил, и след това ще приключа. Всичко ще се реши с изхода от войната в Украйна. Защото ще приключи с споразумение. Много често казвам, че ще направят нова Ялта, където ще си разделят сферите на влияние. Но светът трябва да бъде умиротворен, защото тревогата, в която живеем, виждаме до какво води. Поне в Европа, която си е нашата Европа, в която ние живеем. В Великобритания убиват деца с нож. Във Франция се съпротивляват някои представители на някои вътрешни сили. Това създава напрежение по улиците на Европа и в съответните управления. Трябва да се осъзнае, че ще има промени. И дай Боже да са към добро. Това, че нещата ще се кропнат след като се реши въпрос с Украйна, смятам, че всички от нас биха се съгласили. Всички големи войни в крайна сметка са тръгнали от Европа. Света се е нажежавал най-вече именно заради европейските войни. И сега случая не е по-различен. Това, което отприщи цялото напрежение, което отвори допълнителни полюси на напрежение, е именно Украйна. Именно заради нея започнахме да говорим и за други проблеми. Да кажем, до тогава на тези проблеми, ако не им се обръщало внимание, след Украйна някакси те започнаха да излизат на дневен ред все повече и повече, защото се видя, че ако това може да се случи в Европа, съответно може да се случи навсякъде другаде. С Близкия изток ние, за съжаление го казвам, бяхме свикнали, че там е една непрестанна война, така или иначе, и че това нещо не стои на дневен ред. Да, появят се от време на време в новините някоя новина относно било то Афганистан, Ирак, ивицата Газа, но това не беше основното нещо, покрай което се движеха, покрай които се движеха всички останали процеси, както в случая с Украйна. Почнахме да говорим за Тайван. Проблема в Газа почна да му се дава много повече яснота. Самата агресия там ескалира още повече, отколкото е била. Там винаги го е имало този проблем и винаги са се избивали хората, откакто Израел съществува, но сега той е под мониторите 24/7. Започна да се обръща внимание и на Венецуела, на евентуалните напрежения там. Разбира се и напрежението в Африка. Така че в момента, в който украинският проблем бъде решен, всички останали не че ще се решат и те от само себе си, просто ще спадне напрежението при тях. Благодаря ви, че ме изслушахте. Пак казвам, цялата статия може да я прочетете в коментарите и описанието под това видео. Ако решите да подкрепите мен и канала, знаете, може да го направите като се абонирате. За допълнителна подкрепа има Patreon, PayPal и други начини. Всички линкове са в описанието, за който иска да го направи. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.